Вие готови ли сте? Да! Здравейте! Намираме се на прекрасното басейнче в детска градина Радост за град Ловеч, за което сме изключително благодарни на госпожа Цветелина Василева, която е директор на градината. И тук сме днес с нашите най-малки пловци, които искат да ви покажат първите стъпки във водата. Както го правим винаги, чрез игра, усмивки и много забавления. Нашата мисия е децата да се чувстват спокойни и уверени във водата, докато постепенно усвояват основните движения и навици за безопасност. Виждате как се забавляват, скачат смело, гмуркат се, правят първи загребвания и дори опитват своите малки звезди във водата. За нас е важно всяко дете да открие радостта от плуване, защото това не е просто спорт, а умение за цял живот. Здраве, увереност и безопасност. А най-хубавото е, че всичко това се случва в една прекрасна, позитивна и безопасна среда, където децата могат да бъдат просто щастливи. Чао от нас, хора! Надявам се, пожелаваме на всички хубав и успешен ден! Чао!